съвет как да освободите малко пространство във вашия PlayStation. Някой от вас ще си каже, че това е много прост съвет и всеки го знае, но не е така. Има хора, които все още не знаят как да изтрият своята игра, за да освободят пространство и да могат да играят друга игра, понеже пространството им е пълно. Ето какво да направите. Първа стъпка, отивате върху иконката на играта. Втора стъпка, натискате ето този бутон тук. Отивате на Delete. И в момента играта, която е била на диск, натискате OK, се изтрива. По този начин правите с всички игри, които не ви трябват. И още един кратък съвет. Ако ви е развалена записвачката на дисковете и не искат дисковете да излезнат, най-лесният начин, ако има вътре диск, е да отидете на иконката, където има диск, натискате отново същия бутон и отивате най-долу, където пише да изкарате диска. Натискате Хикс и диска излиза без да натискате този бутон.